Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Фая. Как проект за 27 милиона щатски долара може да бъде провален и защо той е замразен в момента? Това ли е турският Дисниленд? Ако отговорът е да, то тогава защо е замразен? Клипът ще е много интересен и именно за тази цел не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, също един лайк, един коментар и едно споделяне на този видеоклип. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. А сега се облегнете и си направете по един чай или едно кафе и ви желая приятно гледане, приятели. Звучи като приказка от 1001 нощи за Али Баба. Изглежда като владение на снежната кралица, може би и като мистериозно гробище. Цяла долина от кулички сред заснежените планини на Анадола до красивото езеро, но си е реалност. Бурж Ал Бабас е една от най-големите тайни на Турция със своите 732 изоставени замъка. Той е разположен на 300 000 квадратни метра, заради което е изсечена прекрасна гора, каквато се вижда в съседство. Направени в стила на Дисниленд, те са чудесна празнична атракция и за децата. Всъщност Бурж Ал Бабас е огромна провалена туристическа инвестиция. 732-те мини замъка всъщност са стаи и апартаменти за настаняване. Класическите френски замъци стоят празни и не се използват, заприличвайки на призрачен град, след като предприемачът на имота на Бурж Ал Бабас е натрупал дълг от 27 милиона щатски долара и е бил задължен да замрази проекта. Той не е преценил риска да строи толкова амбициозен проект в малко известна провинция Боло в подножието на Мудурну, но резултатът е призрачен град или по-точно курортен комплекс. Представете си сцената – величествени сгради като замъци, оградени от хълмове и гори, намиращият се между Истанбул и столицата на Турция Анкара в живописните планини на провинция Боло. Стотици къщи обаче са оставени на различни етапи на строителство. Поради неотдавнашният крах на турската икономика, като лирата загуби 38% от стойността си спрямо долара през 2018 година, много от малките замъци са изключително далеч от етапа на завършване и достигане на мига, в който клиентите, закупили имоти в комплекса, ще могат да се настанят. Идеята на проекта, който стартира през 2014 година, била да се създаде цял град от мини триетажни френски замъци в стил шато, всяко със собствени коли и впечатляваща мащабна класическа куполна сграда в основата на комплекса. Ако развитието на обекта все пак продължи, в обекта трябва да има джамия, търговски обекти, кина, ресторанти, детски кътове и дори конферентни зали. Освен това се очаква в имението да има различни спортни съоръжения от висок клас, аквапарк, турски бани, сауни и парни стаи. Инвеститорът е успял да построи до 587 къщи преди да фалира. Заместник-председателят на компанията отбелязва, че се надява строителството да може да бъде продължено в най-близко време, като обясни, че компанията трябва да продаде само 100 вили, за да изплати дълга си. Според него, сегашната стойност на проекта е около 200 милиона долара.
Бурж Ал Бабас е жилищен проект на стойност 200 милиона щатски долара. Твърди се, че замъците се продават между 400 и 500 хиляди щатски долара. Идеята била имотите да бъдат разграбени от богати инвеститори от Персийският залив. Някои от палатите наистина са продадени, но от тогава много инвеститори се изтеглят. Строителите уточняват, че е било планирано да се допуска промяна на сградите, който да обяснява защо всички са еднакви. Местните хора разказват, че амбициите на милионера, погребал огромна сума пари в призрачният курорт на духовете, била да направи турската долина на Лоара. Отговорът на съседите на френските замъци по реката, които събират туристи от цял свят. Затова и решил архитектурата да бъде в същия стил с количките и всичко останало, а се е превърнало в огромен провал за 27 милиона щатски долара. Всяко замъче има площ от 325 квадратни метра, разполагат се на 3 етажа с цилиндрични колички на върха. Най-красивият имот е бил предвиден да бъде с изглед към изкуствено езеро в съседство. Преди банкрута на боса са били завършени 587 от сградите, като някои дори са били продадени на цени от 370 до 530 хиляди щатски долара, а останалите е трябвало да работят на хотелиерски начала, също като нашите ваканционни комплекси по морето. И това беше всичко, приятели. Надявам се, че видеоклипът ви е харесал. Ако е така, долу в коментарите споделете вашето мнение. Също така не забравяйте един лайк, един коментар и да се абонирате за моят канал с Камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели! И до скоро!